Твой ден се завръща след рекламите. Време е да разберем какво ще се случи с времето от тук нататък и какви са причините за тези огромни горещини. При мен в студиото е Христо Попов, климатолог. Здравейте, благодаря, че приехте поканата. Здравейте. Господин Попов, обикновено си говорим за времето с приятна усмивка на устата, когато говорим за лятото. Очакваме морета. Този път обаче трагедията е огромна. Успокойте хората, когато очакваме валежи, когато очакваме намаляване на температурите. За съжаление, такива ситуации с пожарите се очакват всяка година вече да се случват. За късмет, доколкото въобще може да има късмет в тази ситуация, до довечера очакваме валежи във всички тези райони, в които наблюдавахме пожарите, които ви отразявахте. Тези валежи очакваме да са в помощ на пожарникарите, които въобще на всички огнеборци в района. Доколко можем да кажем със сигурност, че очакваме такива дъждове? През последната седмица няколко пъти включихме ваши колеги, които прогнозираха четвъртък също петък започване на тези валежи. Не се случи? Или поне се случи в мащаба, в който очаквахме? Да, за съжаление, наистина не се случиха тези валежи, които колегите прогнозират. Аз от вчера така активно следя моделите. Всяко следващо пускане на модела показва все по-малко валеж, за съжаление. Нещо, което всъщност е до голяма степен типично за нашата страна. Голяма част от валежите се изваляват още в западната част на страната и въобще не стигат до източната част. Нещо, което учим още в училище по география. Това наблюдаваме и в момента. Ще има валежи. Голяма част от тях могат да са локални и да не ни свършат тази работа, която се надяваме да свършат в местата, които виждаме, че са засегнати от пожари. Такова нещо не сме виждали. Всяко лято става по-зле, каза вътрешният министър Калин Стоянов. Доколкото разбирам, от гледна точка на метеорологията и на климата, не постигнахме рекордни жеги, въпреки това на събирането на такива дни, горещници и липсата на дъждове, може ли да се каже, че и вие не сте виждали такова нещо до момента? Точно в такива мащаби много отдавна не са засичани. Ако се върнем малко по-назаде в миналото, 30-те години на миналия век е имало такива ситуации, те са описани. За съжаление, те са толкова от по-скоро, за радост може би, те са толкова отдавна, че никой не ги е помнил. Сега се оказва, че ние не сме подготвени за тази ситуация. Но в действителност такива неща са се случвали и 20-те и 30-те години, те са описани. Лошото е, че се връщаме към тях и нямаме подготовката. Въпреки модерните времена, в които живеем. Това не е ли много странно? 100 години са минали от тогава. Имаме възможности технически да направим невъзможното. Кацнахме на Луната до тогава и не може да се справи с пожарите. Не, и всъщност това е голямата трагедия. Че разполагаме с много по-голям технически арсенал от времето на, всъщност, времето, за което ви говоря, голямата депресия, 28-30 година. А от тогава насам се оказва, че продължаваме да не можем да се справим с тези стихи. Това е трагедията. Как работят моделите на климатолозите? Опитвам се да разбера дали наистина е възможно да се предскажат по дни, по часове, къде ще бъде най-концентрирана топлината на времето, така че да заработят и системите, които да предупредят хората. Ние вече разбрахме, че системата Bay Alert, за която дадохме над 2 милиона лева, не е проработила в този момент. Има ли как вие да помогнете на огнеборците, въобще на държавата да предупреждава хората? За щастие към момента нямаме жертви или поне не знаем, обаче щетите са огромни. Ами в глобален план и в национален план в случая част от тези неща, които се случват, са предвидени. Тоест, ние сме ги говорили с колегите във времето, тези, които се занимават с климатични модели. За съжаление, когато говорим по тази тема, много се спекулира, не се обръща сериозно внимание и после виждаме какъв е резултат. Аз така миналата и по-миналата година с колеги работехме по темата за горещите вълни. Наскоро така по друга причина ми се наложи да разгледам от преди 10 години да се върна назад и какво съм работил. И ми направи впечатление, че всъщност това, което се случва в момента, тогава сме го казали, моделите са го показали, че ще се стигне до тук. В такъв случай някой някога търси Оливия, човек облечен във власт, човек, който може да решава такъв тип проблеми, на сериозно приемани ли сте някога въобще? Ами в този момент тогава не сме. За съжаление, почват да ни търсят, когато се случат ето тези неща и вече трябва да се действа оперативно на място. И малко след дъжка чука, в случая даже от дъжда, който го очакваме, не се случва, нали? Се случва другото. Възможно ли е да работим за помощ на пожарникарите, въобще за овладяване на ситуацията през така наречените ракети срещу градушки?
има такава теза, че може да се разбият част от облаците въздуха през тях, така че да завали дъжда. Твърдение има, че се прави в Румъния. В принцип, експериментално се правят такива опити. В случая обаче, за да се направи такова нещо, трябва да имате облак. Тези интензивни пожари, които наблюдаваме, те могат да действат по два начина. Единия начин е всъщност малко или много да предизвикат някакви локални валежи, ако в района има някакъв воден обект, от който да се изпари вода и да падне валеж. При такова продължително засушаване, всъщност това е един от големите проблеми. Втория проблем обаче, който наблюдаваме пак така на локално ниво, ако дори имаме преминаване на някакъв атмосферен фронт с някакви по-минимални количества валежи, тези пожари могат да доведат до това, че да не падне валеж. Какви са били вашите съвети преди 10 години, когато сте предупреждавали за това, какво ще се случи? Има ли някакви практични неща, които могло да се свършат за цялото това време? Чисто лъжки питам, но ето в момента казвате, ако има голям воден басейн около... Ние знаем кои са местата в България, които са, има опасност да се запалят валежи. Не трябваше ли да се изградят някакви язовири? Не трябваше ли да се направят водни басейни около тях, така че да може да се използват? Глаголното време, което използваме, е много важно. В крайна сметка, предните 10-15 години наблюдавахме достатъчно периоди, достатъчно проблеми с наводненията. Тази вода, която бяхме взели да я освоиме, сега можеше да я използваме. И дори нещо повече, когато имаме повече такива на локално ниво обекти, това в много голяма степен създава микроклимат, който предотвратява условията за такива пожари. От една страна и от друга страна създава възможност за локално действие в краткосрочен план, бързо, адекватно, да се вземат решения, да се... работи. По вашето мнение, въпреки че вие не сте експерти за борба с пожарите, има ли какво да се направи до края на това лято? Защото, доколкото разбирам, никой не може да гарантира, че и през август няма да се получат такъв тип жеги. Дори напротив, по-скоро очакваме малко валежи и големи горещини. В момента, в който имаме жълт код за високи температури, вече се създава достатъчно условия за пожари. В момента, в който през лятото имаме една седмица без валеж, на локално ниво това означава. Комбинацията с жълт код означава възможност за възникване на пожари. Но тук обръщам внимание, персоналната отговорност на всеки един от нас е много важна. Един фас може да промени много неща на изгасен. Какъв е опитът на другите държави? Имате ли представа как те се справят с тази ситуация? Въобще предполагам, че вашата общност има конференции, има световни срещи. Има ли такива моменти, в които климатолозите са истинска подкрепа на хората, облечени във власт, в ситуации, в които се очакват такъв тип проблеми. Защото Гърция е един пример за опасно горещо време. Там всяка година също има пожари, но чак такива неща, като че не се случат такива огромни трагедии. Цяло и Южна Европа е под гореща вълна. За съжаление, когато даваме предупрежденията, въз основа на климатичните модели не ни приемат на сериозно. И когато климатичният модел, особено с горещите вълни, излезе прав, се стига до тези ситуации. Вече тук е много важно на локално ниво как се действа. Всеки един район разполага с хора, които са тренирани и обучени в различна степен и поради тази причина по различен начин се справят с ситуации. Гледна точка... Когато нямаш достатъчно хора, нямаш достатъчно техника и в случая пожара се гаси с вода. Ако нямаме вода, няма как да му въздействаме. Всичко, което виждаме около нас през това лято, през последните лета, част ли е от ония голям проблем за климатичните промени, за който говорим от години, който се опитваме да борим на думи, но не като че ли на действие? Да. Дотолкова, че само отделни хора говорят по въпроса, а политиците реално не предприемат почти никакви действия в това отношение. Аз лично се опитвам да обърна внимание на факта, че когато говорим за климатични промени и за мерки, които касаят човешкия живот, нещата трябва да се случват поне на минимум на ниво градски условия. Когато това започне да се случва, това вече влияе директно върху живота на хората и дребни такива неща, като подстилваща повърхност в градските условия, паркове, създават много голяма, правят много голяма разлика.
Съответно, по различен начин се чувстват горещите вълни в тези големи градове. И оттам вече ефектът и икономически е много различен. Хората, когато, как да кажа, когато не се чувстват прегрети, работят по един начин. Когато имат възможност така въздуха около тях да се движи и то е с по-високо качество, са по-ефективни. Не малкото пестим пари от ток от климатици. Ето това е най-елементарният момент. Добре, много ви благодаря. Климатологът Христо Попов ни беше на гости. Чухте какво каза експерта. Очакваме дъжд най-вероятно през тази вечер и утре. Въпреки това, горещините ще продължат. Надяваме се, че все пак трагедиите, на които ставаме свидетели през последните два дни, ще приключат. Може би много по-притеснителното обаче е това, което каза експертът тук. Още преди 10 години климатолозите са дали модели на политиците. Предупредили се, че нещо се случва. Никой не ги приема на сериозно до момента, до който трагедията не стигне до вратите ни. Реклама.